Казват, изплакваш най-много сълзи за сбъднатите молитви. Мъжът железен без теб сега е камък до пясък счупен. Как се молил Господ за любовта ти, знаем с него двамата. Питам и когато всичко се срути, как да свикна с болката? И къде сега питам Бог да ми каже как да те забравя, да ми каже твоята любов как се преживява. Ако знаеш, че не си за